Здравейте! Днес ще готвя летен гювеч със свинско месо. Една много лесна и много вкусна рецепта и реших да ви я покажа. Ще я готвя в моя мултикукър Тефал. Погледнете цветовете на лятото. Каква вкусотия! Получи се страхотен резултат. Месото се топи в устата. Много вкусно. Пробвайте рецептата, за 10 минутки е готова. Запържвам около 500-600 грама свинско месо, нарязано на парченца в около 30 мл олио. Друга мазнина в гювеча не добавям, на мен ми е достатъчна. Ако вие прецените, можете да си добавите повече. Добавям черен пипер и от моите сушени зеленчуци със сол. Ако обичате други подправки, можете да се добавите. Разбърквам месото, което продължава да се запържва. След като се е позапържало почти до златисто, добавям една глава лук, нарязана на дребно, и няколко скелетки чесън. Разбърквам хубаво и запържвам до полуготовност на месото. Няма нужда да запържвате много, то в мултикукъра се сготвя достатъчно. В купата на мултикукъра се добавям един голям нарязан морков, 2 зелени чушки. Всичко съм се нарязала, не на много дребно, не на много едро. Това са 500 грама картофи. Един голям потладжан. Обелих го, нарязах го и го понакиснах малко в подсолена вода. 2 малки тиквички, не съм ги белила, защото са пресни и са много крехки. Бамята от градината, тя е леко лилава. Много вкусна. Добавям и 2 червени чушки. Вижте цветовете, разкошни. След това към цялата смес добавям месото, което се е позапържало с лука и чесъна и подправките. След това добавям още малко сушени зеленчуци със сол. Няколко лъжички червен пипер. Всичко това е на вкус, който както обича. Може да добавите и магданоз, но аз не добавям. Това е пасиран домат, около 100-150 мл. Разбърквам всичко добре. Наливам 150-200 мл вода. Пускам мултикукъра на програма Супа яхния за 10 минутки и моят летен гювеч е готов. Цялата къща е на пресни зеленчуци. Много вкусно. Можете да видите. Страхотно са се получили. Зеленчуците са много добре задушени, но не са разкашкани. Месото е много вкусно. Ако видеото ви харесва, абонирайте се за канала ми. До нови срещи!